Здравейте, Чао. граждани! След тази изключително смешна и тежка загуба, която нашите момчета допуснаха от Борнемут, тежко ще е да се говори в този епизод за тази загуба. Не, ще трябва да го направим, но основната тема на разговор ще бъде завръщането към ангажиментите от Шампионска лига, а именно матча срещу Спортинг Лисабон, който трябва да се изиграе на 5.11 от 22 часа на Жозе Алваладеш срещу тези лисабонски лъвове. Но за още доста неща ще поговорим със сигурност, защото дебют в Ситикаста прави едно от нашите момчета, Йоан Янев, който със сигурност има какво да разкаже. Първо, здрасти, Йоане, как си? Здрасти, Камене, добре съм, благодаря ти. Първо искам да ти благодаря много за поканата, за мен е чест и се радвам, че следващите минути ще обсъдим актуалните новини по нашия любим отбор и предстоящото гостуване на Спортинг, което сигурно ще е доста тежичко. Определено ще е доста тежичко, предвид спокойно вече може да кажем кризата, която е в Ман Сити. То изобщо не е спокойно, но си е и от към резултати вече така доказана криза. Първо, предполагам, знаеш, че има такъв момент, в който всеки един, който прави дебюта в Ситиката, се разказва своята история. Така че разкажи, моля те, как Ман Сити, защо Ман Сити и то няма да питам до кога Ман Сити. Сити ти лай дай, то е ясно, но разкажи за твоята история с Манчестър Сити. Аз още от малък, моето семейство първо са за... повечето от него са запалени по футбола, най-вече баща ми, дядо ми и рано детска възраст, може би на 2-3 години започнах да ми дават топка, да ритам и така нататък и да се запалвам по тази игра. Като вече това е най-нормалното, те са фенове на Левски в България, започнах да ме водят на мачове на Левски и така нататък. И като цяло много съм обичал винаги синия цвят и вече на 6 или 7 годишна възраст, когато са ми така първите спомени от футбола, се случи, нали, най-големият ни момент, може би в историята ни, и гола на Агуеро и тази титула, обичана от всички нас фенове. В този момент точно съм гледал там матча, нали, първите спомени така футболни, вече да разбирам играта, и това ми останало в съзнанието и просто нямаше как да избера друг отбор, на който да симпатизирам. И като цяло синьото си е моят цвят и от тогава до ден днешен следя с изключително голям интерес Ман Сити и се вълнувам всеки ден, все повече и повече. Така е, супер миг, в който така си избрал да станеш фен на Ман Сити, предвид всички успехи, които в последните години нашите момчета печатат, и със сигурност този гол на Агуеро в 93-та минута и 20 секунда е поне за сега най-великият въобще момент в цялата история на английския футбол. Няма кой да го обори за сега, защото пък точно това са онези моменти, в които трябва да има надграждане. Сега как ще надгради точно този момент, никой не може да каже, но пък има какво да се случи. Както се случи това с, през кое може да кажем, изненадата срещу Борнемут, чието цветове сега са облякал, не случайно, просто трябва да им се отдаде тази чест на момчетата. Сега нямахме никога загуба срещу тях, 20 няколко срещи имахме срещу тях, повечето от тях във Висшата лига, и никога наистина до сега не ни бяха побеждавали, но ето, настъпи този момент. Изключвам това, че са изключително силен отбор, че изобщо не случайно победиха Арсенал, взеха точки от Астън Вила в последната секунда, сега се ни ушамариха както трябва, но пък трябва да се признаем, че нашите момчета направиха достатъчно. Също така и аз трябва да се призная, че не можа да гледам матча изцяло, понеже пък трябваше да вляза в басейна по някое време, но така, това, което видях, не беше наша Ман Сити. Имаше достатъчно грешки, които оползотвориха момчета от Борнемут, но понеже съм сигурен, че си гледал матча изцяло, кажи, моля те, твоето мнение. Черешките с право ли не оттупаха? Ами аз, понеже си мислех, нали, как да отговоря точно на този въпрос, дали да кажа да, заслужено загубихме матча, или на база последните 15 минути от него, когато Йошко, нашия любимец, и той бъдеш голмайстор, предполагам, всеки матч си вкара момчето. Когато вкара, изпуснахме да вземем нещо повече от, нали, тази загуба, да вземем поне една точка, но като цяло играта със сигурност беше
повече от лоша преди момента за 2 на 1. Първите 10 минути бяха катастрофални. Имаха Борнем от две положения, които бяха 100%-ови, можеха да ни водят с 2 на 0. Нали, дойде и гола на Семеньо с 1 на 0. Впоследствие 2 на 0. Второто по време изпуснаха положение на празна врата за 3 на 0. Те представяше ли 3 на 0? Ние изобщо нямаше да говорим тук, че сме имали някакъв шанс да вземем каквото и да било от мача. Но като цяло си казва дума липсата на основните ни футболисти, като Родри и Дебройна, но според мен нали, лично мнение най-вече на Дебройна, защото липса този завършващ пас и разсичането на съперниковата защита, както си пролича в матча с Борнемут. И съответно ние водем топката, водем матча, но не можем да завършим атаките. Съответно получаваме контри и сме отзад не както трябва и затова и се получават такива резултати, за съжаление. Прав си, Кевин Де Бройен е човека, който носи онова допълнителното въобще в играта. Сега в частност за Ман Сити, ясно е. Но лично мен, аз съгласявам с това, което казваш, но лично мен също така ме притеснява тази липса на сигурност отзад в защита. Оставяме на страна първи удар към вратата гол, айде сега в случая беше втори удар към вратата гол, но Еди доста често пропуска този първи удар към вратата и да получим попадение. Сега успя да скърши каръка, но пък получи гол с втория удар. Вторият гол беше доста много повече можеше да направи Едерсон, за да отрази въобще. Бебе, можеше да направи много повече да поне да се хвърли, поне да се протегне ръката на цяло за този втори гол, защото беше много лесно допуснат. Факт. Изобщо не отнемам от това, че Борнемут си не надиграха в матча, имаха по-добрите ситуации, да, факт е. И когато е така, ние трябва да се го признаем. Няма какво тук да шикалкавим. Да, Борнемут едва ли не е някакъв средняшки отбор, така да ги квалифицираме, но пък те направиха достатъчно, за да ни отупат и то с много по-сериозен резултат, както и ти каза, защото първите 10 минути бяха абсолютен кошмар. Нашите момчета не знаеха къде се намират. Ние направихме първия удар много напред в матча, 70 и някоя минута, което се е скандално. Само по себе си Ман Сити изведнъж носителя на 4 поредни шампионски отличия в Висшата лига, изведнъж излизаш срещу Борнемут и не можеш да отправиш удар до 70-та минута, което сега, извиняема, не трябва да се отнема от това на Борнемут, което са направили, но липсата на синхрон в защита, ако щеш, и липсата на Родри, който Родри беше онази сплав, сега естествено с цяла златата топка, ясно е, онази сплав между защитата и халфовата линия и оттам вече паса към Дебройне, който Дебройне да размаха магическата пръчка и да се случат нещата. Сега, понеже това го пропуснах, естествено то не е късно да се каже, но ти си професионален футболист. Разкажи малко повече всъщност, къде играеш, на какъв пост, за да стане ясно на тези, които не те познават, които не са ти виждали в мачовете, изобщо в фен-клуба, понеже и ти баща ти сте част от фен-клуба на Ман Сити България, идвали сте неведнъж на мачовете, в последния благотворителен турнир взе участие в представителен отбор, така че разкажи малко повече за къде играеш, на какъв пост и как ти и баща ти, защото доста ми се говори, как имате изобщо поглед над футболната част от нещата, а не просто както фен да седне, защото аз съм точно такъв, аз съм като от фенска гледна точка. Да, поназнавам това, онова, но изобщо не се занимавам професионално и затова се кефя, когато има такива гости, които врат и кипят и, както се казва, се изкарат хляба, образно казано, естествено, с футбола. Така че разкажи малко повече за тази част от нещата. Ами, както ти казах още в началото, нали, баща ми и дядо ми, понеже дядо ми също е много запален фен на футбол и не само фен, той е минал през школата на Левски, бил е гонил топките на Гунди, понеже нали, сега нашумелия филм за него и просто нямаше как аз да не се захвана с това нещо и ми, сега идвало ми е нали, отвътре.
като когато бях на 6 години, 6 години и малко, ме записаха в школата на Левски, като цялата си юношеска възраст, детско-юношеска възраст ми премина там в школата на Левски над 10 години, като след това вече когато станах на 16, преминах в Национал, там изкарах година-година и малко и след това претърпях една контузия на коляното, като ме изкара за 3-4 месеца извън терените, като пропуснах един полусезон и сега съм в оборище Панагюрище, което е В група, В югозападна група, игра като централен нападател и винаги ме е влечало в карването на голове, като имам, така мога да кажа, доста голове за Левски. Това лесно може да се провери, има статистики в интернет и така винаги ме е влечало гола и затова и особено ми е болно, когато както в момента имаме такова затруднение в карването на голове и създаването ситуации. И дори Холанд, когато няма, не му се създават ситуации, аз като един нападател го разбирам какво ме е на него и не искам да е по този начин. Така е. Сега, абе, нека аз ще пожелая някой ден да облечеш девятката на Ман Сити, Йоане. Ще бъде естествено... Много ти благодаря. Да. Трябва да не спираш да вярваш в мечтите си, защото това е... Ето виждаме един Ямал, който на колко 16 години чупи някакви рекорди, изобщо печели европейски и така нататък. Но пък имаме си българската връзка с Ман Сити, знаеш, Марто Петров, повече, Валери Божинов като нападател, така че като нищо. Имаше едно момче, Серафимов, Михаил мисля, че беше първото име, ще те излъжа, той беше от Локо Пловдив, също нападателче. И по времето на Манчини доста го включваше в такива предсезонни подготовки и така нататък, но пък не му се получиха нещата. Така или иначе не изигра официален матч или официални минути за Ман Сити, но пък нищо не се знае. Знаеш, че нашият фен клуб сме в така доста добри отношения с клуба Майка и като нищо може някой ден да има някакви проби или нещо от сорта, където всъщност си да забележа твоя талант и защо не е директно от оборище Панагюрище, рязко да скочиш на острова. Ами, Ман Сити, в момента сме в добра финансова ситуация, така че би трябвало да успеят да платят необходимата сума на Панагюрище, така че ако ме пожелаят, нека да се чувстват свободни да отправят предложение на шефовете на клуба. Иначе благодаря ти за пожеланията. Аз пропусах да кажа, съм 18 години. Ами, какво да ти кажа ти, понеже спомена за Ямал, в България имаме малко този проблем, че до, може би 25 години след това футболиста още е млада надежда. Така че трудно се дава шанс на по-младите, нали, търсим чужденци и така нататък, като за това и се получават, за съжаление, такива резултати негативни. Национален отбор и като цяло национално представане, на клубни отбори, Левски, отговорец, виждаме, че ЦСКА не се представят на необходимото ниво в евротурнирите. Огромна болка е това, знаеш и с Миро Поп Марков доста така сме ги дискутирали нещата, за жалост това е ахилесовата пета, ако щеш на нашия национален отбор, че не се залага на достатъчно българи, имат премного талант, който футболен се ражда въобще тук в България и поради една или друга причина не се налагат. Нямам представа, нямам обяснение защо, но пък поне в по-голямата част от разговорите заключаваме това, че колкото се може по-рано един играч български с талант да напусне страната и да отиде в някоя по, как да кажа, развиваща талантите си нация, Австрия, Белгия, тук не говорим за още тези по-големите, Германия, Италия, там е ясно и Англия, но често казвам, аз ти пожелавам да направиш този трансфер сега, дали ще веднага в Ман Сити, малко трудно, но не е невъзможно малко по-нататък в твоята кариера да облечеш и светосинята фланелка, така че днес от сърце ти го пожелавам, Иване, и сега виж как бързо ще направим една транзиция, понеже
Чики Бигри Стайн, той вече си казва момчето, че момчето, едно сме си набори, но човека каза, че е до края на сезона и след това щафетата ще поеме Уго Виана. Същият Уго Виана, който до сега е, така ли, беше спортен директор на Спортинг Лисабон. Стана ясно пък, че Рубен Амурин ще поеме тихите кумши от Манчестър, по-скоро от покрайните на Манчестър, и ще поеме Ман Юн. Сега, мислиш ли, че... Дай ще почнем отзад напред. Рубен Амурин е достатъчно добър тренер да вдигне тихите кумши. Защото те към този ден днешен са на 13-то място, мисля, че понеже преди малко спечелиха една точка срещу Челси. Там някъде с 13-14 в класирането. Ами, какво да ти кажа? Честно казано, не съм свикнал да гледам Манчестър Юнайтед на това място в класирането. Ай, не мисля, че като цяло за нас е много добре, защото когато имаме силни кумши, които са до нас и ни притискат и ни държат живи, съответно и ние ще се представяме на по-високо ниво. Ами, мисля, че трудно Амурин би постигнал по-лоши резултати от Тенхак, така че сега какво ти да си говорим, нали, Юнайтед последните 2-3 години са отчаиващо зле. И си мисля, че ще успее да ги вдигне Амурин, доколко и докъде ще му стигнат силите, има футболисти, ще видим. Но си мисля, че сигурно ще Юнайтед ще изглеждат по-добре с него. И също още едно нещо беше ми странно лично на мен, че преди при смяната на Клоп Амурин отказа на Ливърпул, като той сега четох и негово интервю, че е казал, че е задължително иска в миналия сезон да си остане в Спортинг и след края на този да предприеме стъпка в неговата кариера. И Манчестър Юнайтед е бил мечтание за него отбор и когато е дошло предложението, няма как да откаже. Така че уважавам мнението и решението му и му желая успех, нали? Успех да се дигне отбора, но сега да не прекаляват да ни изместват от титлата, така че тя си седи в сината част на Манчестър. Миналия сезон те завършиха на 8 място, така че нека да пожелаем все пак на Амурин да направи нещо по-значимо и да завърши на 7 място този сезон, а от следващия вече да се продължат надолу към чемпионшип с победители. Шегува се, естествено, аз съм напълно наясно с ситуацията какво е, що е, аз също до сега в цялото ми футболно съзнание не съм виждал чак толкова слаб Манчестър Юнайтед, което е притеснително. Както аз, така и ти, така и доста от нас имат премного червени приятели, фенове на Ман Юн, които страдат и то неимоверно много страдат, защото свиква се много лесно с успехите, свиква се с добрата игра, с задължителното печелене или айде да не е задължително печелене, но да си винаги замесен в битката за Шампионска лига, Висша лига, FA Cup и така нататък. Абсолютно същото положение, в което сме ние към този момент. И когато неминуемото това ще стане, няма как. Пеп не е вечен, вече започва да се говори за така се по-упоритата негова смяна, въпреки че аз продължавам да се държа на тезата, че той ще преподпише поне за една година и то най-вероятно ще стане този месец, защото той обикновено така ноември вари химикала да разпише. Поне за една година, за да може да станат пълни 10, да се завърши по някакъв начин цикъла. Сега това с напускането на Чики беше доста... Напускането на Чики беше доста трики, така ще го рибувам, защото ясно е, той и Феран Соряно, Чики Бегрестайн и Феран Соряно бяха основните хора, виновници за това Пеп Гвардиола да бъде част от Ман Сити, въобще да бъде привлечен като менеджер на Ман Сити. Всички знаем за тяхното минало в Барса, колко добри приятели са и така нататък. И сега, когато един от хората, който те е довел, един най-основният човек, заради който си дошъл, ти казва, пича, аз съм до тук, до края на сезона, отдавам се на сангрия, изобщо не ми се занимава повече с футбол и това е напълно нормално, разбираем. Но дали на Пеп Гвардиола му е писнало, ако щеш ли се е наситил на всички тези неща, не знам, защото той си е футболен фанатик, знаеш много добре. И дори това да е последният танц на Пеп
т.е. този сезон да му е последен, със сигурност няма да е последния му като футболен менеджер. Нещо, което Клоп каза, че всъщност вече приключва. И след колко? 3-4 месеца след това стана ясно, че отговаря вече за всички от Red Bull фамилията. Което пак не е като да си футболен менеджер, но поне според мен е въпрос на време отново така да го засърби, да го засърби под шапката и да поеме някой от немските гиганти. Ще видим, ще видим, просто така иначе говорим си, има доста време до края на сезона. И понеже сега трябва да говорим за Спортинг, същия този Амурим, Рубен Амурим, беше един от основните имена, които бяха спрягани за евентуален наследник на Пеп. И когато стана ясно това с Уго Виана, че ще поеме поста на Чики, той дори вече работи заедно с него, за да могат да се предадат смяната, ако щеш, нали, по-плавно да стане прехода. Рубен Амурим беше доста така замесвано име за евентуален негов наследник. Той многократно се е изказал за ласкаво за Пеп. Той, аз мисля, че няма човек в изобщо световния футбол, който да не се е казал ласкаво за него, но пък това, че ще поеме Ман Юн, отново се е една голяма хапка за него, една доста голяма стъпка напред в развитието. И ти смятай, това, което ти каза, ти Ливърпул, както се казва, чука на вратата за теб и ти казваш, а не, не, аз ще пропусна едно хвърляне, ще изчакам по-добрата оферта. И изведнъж, сега, тук вече оставам на всеки един да си избере коя е по-добрата оферта, да поемеш Ливърпул с изграденият отбор на Юрген Клоп, който буквално си мачка наред и към ден днешен е първи в класирането, или да изчакаш Ман Юн, които, освен ако не си фен на отбора, аз не виждам нещо, което да е, как да кажа, наклонило везните в това да избере офертата на Манчестър Юнайтед, но предстои да видим. Толкова с Рубен, лично аз мисля, че е доста добър и качествен треньор. Предстои да видим какво ще се случи в Висшата лига, но при всички положения е доста добра, доста добра есенция, която ще добавя към Висшата лига. Поне до края на сезона мисля, че ще остане, защото това е доста ветровито при тихите комши, но да видим. Хубавото е, че Пеп може да се изправи за последен път срещу него в Португалия, защото, както казахме, матчът е сега във вторник, а реално Морим поема юздите в Манчестър Юнайтед след тази пауза, която ще стане след края на следващата седмица. Така че отново Пеп Гвардиола срещу Рубен Амурим, само че този път на португалска земя. Да, видим сега какво може да направи той с състава, който има в Португалия в Спортинг. Как мислиш ти? Ми сега при нас не са ясни нещата с какво е състоянието на Дебройне, съответно Доку влезна за много малко минути срещу Борнемут. Виждаме, че доста хора се завърнаха на пейката, Савио или Савиньо, както го наричаме, също попадна в групата, но не взе участие. Така че много са спорни тези неща и нямаме още информация в какво състояние с тези футболисти. Но аз лично смятам, че състава ще е идентичен с това, което беше с Борнемут. Аз лично бих искал докуда е в състава, защото когато влезна срещу Борнемут, даде така нужната острота, която липсваше на отбора в предни позиции. Това, въпреки че ние, нали, като фенове някой път го плюваме, че прекалено много индивидуално действа, взима грешни решения, което и аз съм бил част от тези хора, но не си мисля, че в момента би помогнал в острота изграждането на атаките. И се надявам също вече Дебройне да вземе някакви минути в този матч, но лично, честно казвам, се съмнявам. Очаквам да го пазят след паузата на националния отбор да се върне Дебройне. А ти представяш, само за миг се представи, до сега го пазеше Пеп, нали, коткаше го да не го пуска, вече да не беше на резервната скамейка, не взе участие, въпреки че загубихме, и изведнъж идва паузата за националния отбор и го призовават за национала на Белгия, той играе всичките там два мача, които имат белгийците. Аз направо ще се прострелям капачките, честно ти казвам.
Това не е нормално, още повече, че той неведнъж намекна, че това е последният цикъл, който ще бъде част от националния отбор на Белгия. Сега, ясно е, годинките са му много и въпреки, че тук имаше няколко така подхвърляния, че едва ли не е водещи на Ситикаста, всички били разбрали, че мрази паузите за национални отбори. Да, мразя ги. Да, така е. И имало и някакви расистски изказвания от моя страна. Ето това, което ти каза Дуку, аз подкрепя твоите думи, Йоане, защото не е защото е заради цвета на кожата, но нищо подобно. Но не можеш да кажа на черното бяло, защото то е така. Доста често обича да играе един срещу друг. Това прозвучава сега много готино, иначе. Аз точно това казвам, да. Жив и здрав да е, нали? Добре, че сме в YouTube, че ако бяхме в телевизията в подкаст, до сега съм изпрял. До сега са не резали, да, но много добре всеки да си така прочете нещата както иска. Факт е, че когато влезе срещу черешките, дори отправя един доста сериозен удар. Сега не му се получиха нещата тогава да отбележи гола, но пък със сигурност влезе този свеж полъх, остротата, надиграването. Сега малко може би имаше моменти, в които можеше да потърси някои от своите съотборници, но пък няма да го укоряваме чак толкова много. Връщам се към Де Бройне. Честно ти кажа, не знам дали ще вземе някакво участие в този матч, по-скоро не, и ако това, което така предположи, че ще стане с националния отбор на Белгия, просто ще е много жалко. В смисъл такъв, ако ще играе за белгийския национален отбор, то поне да влезе да играе като, ако щеш, дори резерва с Спортинг, защото наистина трябват минути на момчето. Ясно е, той не е играл от мисля, че матч с Интер тогава се контузи нещо такова ми е в главата. От доста, доста дълго време. Наистина дълго време. Но искам сега да засегнем една друга тема. Искам да чуя твоето мнение за нашия капитан Кайл Уокър. Мислиш ли, че има място като титуляр в 11-ката на Ман Сити или вече арабските отбори доста сериозно дебнат за него? Ами, какво да ти кажа? Кайл Уокър с представянето си от миналия сезон, според мен заслужава доверие, колкото още е необходимо и няма как с лека ръка да се отървем от него. Човек, който е дал толкова много на клуба, винаги се раздавал, дал е и последната капка сила, която му остава на него на терена, така че аз със сигурност поне този сезон до края бих му дал цялото доверие на света да е титуляр във всеки матч да играе, а пък Рико Луис има време, ще почака, ще си вземе и той неговия шанс. Сега, представянето му срещу Борнемут на Кайло със сигурност не беше както трябва. Беше посредствено, не на не това, което сме свикнали той да показва, но както и Пеп каза, той е имал много малко тренировки и като цяло е разбираемо. Съответно, аз бих му дал също, нали, аз нямам думата, но ние с теб си говорим като фенове, бих му дал отново титулярното място срещу Спортинг и мисля, че в този матч ще видим най 80% стария Кайл Уокър и това, което той дава на отбора. Дано наистина да се окажеш прав, защото то не е само този матч с Борнемут, от който загубихме злощастно, но и в предишните двубоя, в които той вземаше участие, да, и наясно сме, че сега се завършва от контузия, но нямаше у нас стабилност. Да, скоростта все още е там налична, но поради незнайно какви причини, нали, тук изключвам на страна всичките му 6 деца от 2 жени, които се раждат постоянно. Нещо друго има, което не е както трябва с Кайл Уокър. Не знам. Дано да бъде изчистен този проблем и да наблюдаваме отново онзи Кайл Уокър, който спечели толкова много сърца. Не случайно му гласуваха и капитанската лента. Английската национална, всичките тези неща няма как да ги пренебрегнем, но и миналия сезон беше много, много силен. Този не убеждава.
не убеждава и в този матч отново не убеди. Не знам, дано да е нещо така моментно състоянието и Фил Фолдън, който миналия сезон стана играч на сезона. Този е може би 50% от това, което беше миналия сезон. Има нещо. Сега... Ами той е преследван и от доста контузии този сезон, Кайл Уокър, което може да го оправдаем, нали? Но малко се получи при него и Фолдън това, че след европейското първенство получиха повече почивка, до последно тренираха с отбора, може би имаха една седмица тренировки с отбора, което неимоверно си оказа влияние. Виждаме особено пък и при Фолдън, който сега както Де Бройна го нямаше и всички очакваме на него да го замести, както представянето му от миналия сезон, нали, предполагаше, че така ще бъде и този или дори малко по-ниско ниво, но пък той свали нивото драстично. Но не знам, и той е многодетен татко, така че както така Уокър може там да има някакви проблеми, така че не знаем. Сигурно не могат да се класират тук за градини в София и за това берат язове и не спът здраво нощем. Имам един мой най-добър приятел, той е фен на Ливърпул, който сега, нали, малко тук го казваме, но няма как, това са фенските пристрастия, остават на заден план. Понякога и той винаги се шегува с новото деца на Фолдън и казва, той сега, ако не вкара тук, може друго да вкарва и така. Така е, така е. Важно е да има вкарване, така е, няма бе мнение. Головете са важна част от футбола, най-важна. Така е, но пък когато не вкарваш достатъчно горе, естествено, на терена, то тогава да правиш ситуации, да подаваш достатъчно или ари, както е в случая нашия Skywalker, да спира тези атаки, да прибира, ако щеш, подгласника в златата топка в малкия си джоб, защото предните матчове срещу Реал Мадрид той си беше човек, който успяваше да спре Вини Джуниор. Ще видим. Наистина, надяваме се това да приключи това, имам пред тази мини криза още сега във вторник. Ако не е във вторник, то тогава дано след тази пауза, защото пък след вторник играем с Брайтън, които не са никак за подценяване и те. И тази пауза за националите ще дойде така малко на време, освежаваща, и дано всички тези облаци, които са сгъсили над ЕТК, да бъдат разсеяни след следващата седмица. Така, ние по стара ситикастка традиция абсолютно нищо не казахме за отбора на спортник, ари почти нищо, от към играчи и така нататък, дума не се спомена, ама дай поне да кажем по един точен резултат, Йоане, защото това също е една традиция, която трябва да се спазва. Как мислиш ти? Той аз ще допуснем гол, да е вероятно от първи или втори удар, но какъв ще бъде крайният резултат? Интересното, ако мога преди да кажа точен резултат, което ми направи впечатление при Спортинг, е, че в повечето мачове, особено нали, в Шампионска лига, имат противник и отбор има повече владение на топката. Дори като домакин срещу Лил и с човек по-малко над 1 час с владението на топката 51 на 49 в полза на Лил. Съответно, срещу Сити ще бъде по същия начин. Сити ще владеят повече топката, ще ни чакат на контри. Няма как да не споменем Гио Кереш, който има 16 гола този сезон. 2 в Шампионска лига, 4 гола вкара в последния матч срещу Штрела, бият с 5 на 1 като домакини. Съответно, очаквам отново да се старите слабости на Сити с контратаките, да имаме проблеми. И за това със сигурност предполагам, че ще допуснем гол, както и ти каза. И за това бих казал точен резултат 1 на 3. Оптимистичен, точен. Оптимистичен, точен, 1 на 3. Добре. Сега, много добре подхвана темата за Гьо Кереш. Идва Уго Виана. Мислиш ли, че Гьо Кереш ще дойде заедно с него, защото може би той е човека, който може да отличим като пост, на който ние имаме нужда от един заместник на Холанд, ако щеш. В смисъл такъв, кога не да продадем Холанд, дали съм там, мисъл естествено, но пък още един скандинавец, който да помага, и то какво помагане, то е в абсолютна серия, както и ти каза, последните 4-5 мача има
9 или 10 гола. Само 4 в последния, така че си е абсолютна гола машина. Какво мислите, ще дойде ли Гьоке Реш? Или Аморим ще подръпне при съседите? Сега малко слабичко ме представен от миналия матч, нали, с тия 4 гола. Малко съм. Според мен не би си паснал Гьоке Реш с Холанд в една единица турка. И затова може би не. Искаш ли да го вземем при нас, айде така ще задам въпроса или не? Бих искал, но според мен няма да има нуждата сплав. Затова няма как да не искам такъв голмайстор, но трудно с Кокован заедно. Това е проблема, че трябва да си резервния вариант на Ерлинг Холанд. Той затова прекалено добър е. И със сигурност ще бъде следващия му трансфер в някой голям отбор. Това е... мога да се обзаложа с който иска. Не знам... А твоята точна прогноза? Ти не каза. Моята точна прогноза, аз ще я кажа, просто как малко да споговорим за Гьоке Реш, защото заслужавам, че ето още повече той е носил и преди това небесно-синият цвят с фанелката на Ковантри обаче, но нищо. Да видим дали ще дойде като резерва на Холанд или пък ще отиде. То няма да е резерва в Ман Юн, той ще е абсолютен изпределен титуляр там. Дано да не отиде поне в някой конкурент на Ман Сити, да отиде в Испания, в Италия, защо не. Но като точен резултат аз мога да кажа със сигурност ще допуснем попадение и няма да е никак лесна победата, ако въобще я вземем, така че 1-2 ще кажа. И ние имаме по 7 точки, това е важно да се каже към този момент в Висшата лига. Благодаря ти, Аня, за твоето участие, твоя дебют. И аз благодаря. Надявам се ти е харесало и защо не да се виждаме за напред в други такива епизоди. С най-голямо удоволствие, за мен беше чест и се радвам, че обсъдихме предстоящия матч с Спортинг. Пожелавам на всички хубава вечер. Благодаря ти и аз се присъединявам към тебе. Хубава вечер, сутрин, обед, кой когато гледа. Когато гледа, да. Чао и бъдете здрави.